Майка е навън с малкото си дете и детето играе. И това, което прави е в самата игра, тръгва да пресича улицата, по която минават коли. Той е току-що проходил, не разбира какво се случва и майката, виждайки това, се затичва към детето и го дърпа преди да е стъпало на пътното платно. Това според теб намесване ли е в свободната воля на детето? Нека ти кажа нещо много ценно за този пример. Детето какво прави? Неговото най-съкровенно, най-истинско желание е това то да остане живо. Дори и то да не съзнава това желание, защото още е малко, защото още е невръсно, не разсъждава по този начин, не знае, че да излезе при колите е опасно. Но той иска да играе. По-дълбокото обаче в него е, че той иска да бъде живо. Дълбокото желание на майката какво е? Детето да е живо. Значи в този момент майката изпълнява именно свободната воля на детето. Майката не е в противоречие с неговата воля, а върши онова, което е необходимо. И сега помисли колко пъти в живота ти нещата не са се случвали по начина, по който ти искаш и по начина, по който ти очакваш и не си знаел защо. Всички сме имали този момент и ще имаме тези моменти, защото всички ние сме като малкото дете, което иска да прави нещо, да играе, да изследва, да опитва. Не знаейки, тъй като ние сме хора, на човека не знае всичко. И не знаейки какво би могло да се случи, човек не разбира защо понякога Вселената, Бог, ни спира в това да извършим определени неща или да имаме определени неща. Така че следващия път, когато нещо не достигне до теб по начина, по който си искал и очаквал, сети се за този пример и благодари на Бог за това, благодари на Вселената за това, че си здрав, за това, че всичко в момента е такова, каквото трябва да бъде като обстоятелства, подредба, за да имаш най-доброто развитие и израстване. Защото само това има значение. Най-важният проект в целия ни живот сме ние самите. Ако ти беше интересно това видео, последвай ме за още и ела в нашата Facebook група за растеж и развитие заедно с мен, Маргарита Жекова.